правим коса, кататедори, санкьо, която е третата техника в айкидо. Правим голям кръг, това е нормално, водолен с пугата. Но за да ви покажа по-детайлно, другата ръка, когато се приближи към нас, към ръцете да се вие. Какво прави? Какво ми е право? Като направи големия кръг, другата ръка идва. Не хваща китката, а хваща пръсти и огъва. Е, това е. Между китката и ръката. Можете две ръце да направите. Още един път показвам другата ръка. Целта ми да се освободя ръката и да го хвана за китката и кожите. После както искате, може така да